отговори на въпроса. Кажи ми, Вселено, какъв е смисълът на живота? Момчета, някой се нуждае от космически отговор. Да му обясним смисъла на жалкото му съществуване с окуражителна песен. 1, 2, 3. Щом помислиш, че животът ти е пълен с беди, за цялата вселена ти прашинка си помни. Ти виждаш капка от дъжда. За мравката е локва, тя не можеш да решаваш, започни да разсъждаваш. За тебе най-огромна е планетата Земя. Нептун като погледнеш, доста дребна става тя. Споко! И щом помислиш, че проблемите за теб са най-големи, помни, че за вселената това са дребни теми. Ето слънцето безспорно, то е най-голямото кълбо. Но щом погледнем по-натам, безброй слънца ще видим, знам. Виж Млечен път галактики, Вселената и тя е там. за тях едва сме чували, но те са там над нас, нали? Ти дребен си, мъничък, нищожен по размер, а пък на фона на планетите си крехко петънце. Животът ти ще трае век или дори по-малко, но отгоре 100 години са една прашинка жалка. И щом помислиш, че животът ти е пълен с беди, за цялата вселена ти си малък, хило, слаб и дребен и нищожен, непотребен, глупав, жалък, скучен, стигали, мрачен и окаян, сванали ти прашинка си. Какво пък е това? Не знам, но като довършат песента, слънцето ще рухне под собствената си маса и ще избухне. Тъй, че... 4,75 милиарда години по-късно. Ти прашинка си! Ей, помните ли детето преди 4,75 милиарда години? Да. Той беше прав.